То поп! Ти гледай като ма види магазинерката, Коста. Чакай да взема чимшира. Чакай да взема чимшира. Да вземем той освещаването. Ти такъв луд виждал ли си? Ти ли си на работа? Ела да осветиме малко тук. Ние се смеем. Слави, добре ли е? Ама отиваме, какво се смее? Слави, не се смее, снимай, ма не се смее. Снимаме да освети. Айде, тук всичките клиенти тук да идват. Гледай тук, земното кълбо има. Ялате да ви кажа къде ще има земетресение тук. Това го живам директно у нас, ма. Това не е земното кълбо, ма. Той яде. Тук виж колко земетресение ще има. Виж как се е разпукало. Айде. Айде, тук всичко да го осветиме. Слави, яла и тебе да те осветя малко. Къде? Кой има? Яла тук да осветиме и тя работа. Тя люба като ма види, сега има да снима. Ама ми отива, да? Отива. Откъде го добавя? И панички има за ядене. Това е малкия склад. Чакай да го осветиме хубаво. Няма смисъл да даваме на попа пари. Аз ще ги направя тази работа ми. Ти да беше дошъл ония ден на Ванко синджирчето да осветиш. Що, кой остана? Нищо, купих му синджирче. Не, ми ще го купиш, той аз вземам да си избера нещо от тук. Той че кой да си избереш? Някаква попска работа. Слави, няма клиенти. Имаше една камбана някъде. 172. Те малко са 170 човека. Някакви камбани гледаха, ама къде бяха? Много някакви камбани бяха, в Пазарджик ли бяха? Вие сте подредили. Отдавна. Как го подредиха, гледай. Ялате да ви раздадем по едно колело. Даниел, черпи. По едно колело ще раздадем на всичките в това. В парламента, по едно колело. Вие какво става? Колела колкото искаш, един е склад. Тук гледай колела, колкото искаш. После. Смеят ли се с нас? Да. Яла тук виж какво става. Гледай какво става. Покажи тук на тия ливади да гледат. За какво става въпрос? Гледай тук, гледай. Колела. Даварите нататък кой. Гледай колела. Сега смятайте, всичко вече е осветено. Ама не може да спреш да се смееш, ма. Казах ли, че ще почнеш? Изповядай, мама, Югославия. Какво да те изповядам? Да осветим малко и така да ти прегнем да ти жарим. Ети го е образа. Такъв не може да роди, да знаеш. Никакъв така. Смеят ли се? Смеят се, чая да видя. Смеят се, не ми гледай какво става. Защо се смея самичка? Ама ти всяка цлява у нас, не знам, бабата дали ще му познае. Дай много да презвъни. Най-много да кажеш, Даниел го няма вкъщи. Кой да осветиме тук? Те уредби, кой да ги осветяваме? Те всичко вече, работа е супер. Ето го Слава. О, склад трябва да го изпразниме сега. Всичко осветено, Слава, така. Гледай какъв хубав хладилник, гледай. Какъв лъскав. Това хладилник ли е? Кой е това? О, ванилия съдомиялна. И каква е хубава. Снимай го да го гледа тази съдомиялна. Виж каква е, гледай. Гледай каква съдомиялна, гледай. Гледай каква съдомиялна, гледай. Няма страшно. И тя много хубавата. Уредби има, това е. А сега ако сляда на пазара, ако не са насерат от смях, само смятай, ако идам на пазара. Това е общо взето. Друго има ли за освещаване? Офиса? Ами няма да ти давам.
пари няма офиса, да го освещаваме. Чакай, ще го осветището си почнал, нали? Само туалетната ни. Туалетната. Тьот си тена. Някакъв може да га... Дали офиса да осветиме. Клиентите да влизат тук. Мали, Люба, дали гледа? Не. Оле, какво е там? Сигурно се напикала от смях. Не, тя милиция у нас. Знам. Айде аз да тръгвам. Тя си избера нещо, армаганче, нещо хубаво. Дайте ми някакъв панзер, ма. Какво да ти дадем? Панзер. Такова кандил. Това се отваря това, ма? Винка. Да. Това ще го взема. Ай, това ще го осветя, това за вино. Ай, това ще го взема. Друго, къде? Стола продава? Абе, това къл, че трябва, ама тук не продаваме. Къл не ми трябва. Я си ема къл. Нещо друго за освещаване. Подагявам. Кафе машини има ли, ма? Борислава, кафе машини има ли кафе машини? Тук няма. Надолу не слане. Иди и оттам мини, да. Ще мина оттам. Гледам нещо така. Слави, има ли хора? Има. Смеят се, не? Я знам, че смеят. Това чакат. Ама виждам ли се иначе хубаво? Ай. Ай, да слушай. Има слуша главата, не? Моята глава. Направо това ще да катастрофират, като ме видя едни от болярци. Той е направо...